Here, tell me again. This is old Turkey over there. Mm-hmm. And this is still Bulgaria. Oh, there's we the are Bulgarian on flag. the border between Bulgaria and Turkey. It's fucking amazing. Your scarf on. Your scarf. You're standing on it. There you go. It's beautiful. Turkey, Bulgaria. Однажды появилась човечко. Трябваше едно гледа да го вземе, може пък Няма нищо случайно обаче на този свят, трябва да знаеш. Нещата се случват по начина, по който трябва да се случват. Someday we'll go to Turkey. For now, let's enjoy Bulgaria. Ah, honey? Yeah. What, honey? I said someday we'll go to Turkey, but for now, let's enjoy Bulgaria. Трябва да отворим първо къщата и ще се... А къщата е бомбонка. Прекалено голяма за ти. Абсолютно бомбонка. Какво беше това нужда голяма, толкова голяма? Защото имали позиция. Абе, нали ти казвам, че сме много хора. Ние сме народ да искаш. Кой по чужбина, кой по такова. Хайде заповядайте в моят скромен дом. Аз знаеш, че забравих книгата, извинявай.